Квадрат. Ето, един квадрат. Виж? Кръг. Квадрат. Окръжност. Не, квадрат, да. Кръг. Йой, квадрат, бе, квадрат. Това се рече квадрат. Квадрат. Това е... Кръг. Ехо. Квадрат. Не гри. Не повече да спочиш. Това е квадрат. Това е квадрат. Не може да Не, ти си му не може да го спориш, което очевидно, че квадрат. Как може, ти си му кръг. Няма да, ти няма. Ой, виж, какво да спориш. Това е квадрат, не дай ме да видя повече. Ти си го Квадрат. Кръг е, да, това си е кръг. Ето, кръг, да. Гледайте. Квадрат. Кръг. Това си е квадрат. Кръг ти казвам. Кръг. Квадрат. Кръг. Квадрат. Цилиндър.